Ботове играем, но не се питате защо. И защото ясно защо. Просто така ми дойде на ума, че трябва да си играем с ботове. Доста готино е да си играеш с ботове. На минимални ботове си ми поснал. Поснал. Туи. Никой не има тук. Нещо ми, аз не знам. Хости час. Добре, той идва от лявата страна, така че... Окей. Уу, готино е пенце. Не, фак. Оле, Саша ме спипат. Оле, фак. Оле, фак. Фак. Ма, защо си ти тук, бе? Мръсник. Просто ми помогна. Ох, фак. Тука сме съсипани. Няма и хубаво оръжие, бе. Фак, бе, браве. Ах ти, кукошко, къде си се скрил? Да скивам.
Кажется, ще взема 5.90. Ще взема и револвер.